Група млади хора в града решиха да подарят къща зеленина на града, като засадат дървета в квартал Чайка. Така те направиха по-красиво мястото, където живеят. По този начин те дават, разбира се, и добър пример на съгражданите си. Това е четвърта поредна кампания, която се осъществява с помощта на администрацията на район Приморски. Даниела Цекова е сега с хората, които са посадили дръвчетата. Тя ще ни каже как варненци могат да се включат в една такава инициатива и дали е чувала за правилото, че в живота на всеки човек трябва да засади поне едно дърво и тя прави... Ти засадила ли си дърво в твоя живот? Ето, Кари, хванаме. Верно е това, наистина, и аз го знам, да засади поне едно дърво и да построи поне една къща. И едното и другото все още не съм успяла, може би моите събеседници ще ме поканят следващия път да засадя с тях следващите дръвчета, които ще бъдат тук. Така както те ми обясниха в предварителната среща, на това място им се дава голяма възможност да се засади цяла гора. Това е благодарение на район Приморски. Малко по-късно ще ви кажа как е възможно хората да потърсят връзка с района. Естествено, връзката трябва да е от двете страни. Добро утро, Добри. Кажете ми сега, това е четвърта ваша инициатива. Какво направихте? Как решихте? Защо точно тук да засадим дръвче? Добро утро на вас и на вашите зрители. Тази кампания от преди 4 години стартира. Така инициатива на моята компания като начало, но се поде от други фирми също като така инициатива и решихме да направим по-зелена и по-красива градска среда. Оттам стартира и така последната кампания беше сега в неделя, последно на 16-ти, където засадихме 16 дръвчета в този регион, благодарение на район Приморски, ни позволиха и извинявам се. Оставям те да те търсят и идвам при Пламен. Кажете как човек може да се свърже с района и при вас как се случиха нещата? Аз разбрах, че инициативата обаче все пак е от ваша страна. Инициативата си е всъщност негова. Той си го, по негова идея той си го организира. Иначе връзката с район Приморски беше като продължение на една наша по-отдавнашен контакт. Просто се говорихме с един път, споменахме какви допълнителни неща сме мислили да правим. Те съответно пожелаха задължително да се свържем с тях, когато решим да насрочим дата и да се организираме, за да могат да се действат по какъвто начин е възможно. И така, общо с контактите, които вече имаме от районната администрация, се получиха много добре нещата. От студиото ми казаха, че е хубаво човек да засади поне едно дръвче. Как на вас ви хрумва точно с това да се занимават? Какво ви носи това? Ами, първо, чисто сериозно, то е част от кампанията, тъй като ние разработим такъв софтуер, който помага на бизнеса да се отърве от хартийните документи. Всичко става в електронен вид. И по този начин ние изчисляваме реално колко дървета биха се спасили. И това е всъщност кампанията, за да свържим виртуалната среда, виртуалния софтуер с нещо реално, като дръвчетата. А иначе, чух, че преди малко казахте, че всяко дръвче и къща трябва да се построи, значи ние до момента трябва да имаме около 30 на къщи, поне в рамките на град Варна, така че кмета да знае, нали, имаме нужда от 30 на къщи. Но това е като цяло, като идея. Свързваме виртуалната и нашата работа професионална с нещо, което е красиво, нещо, което е зелено и така облагородява нашия град. Това е четвърта инициатива. От тук нататък идеята каква е? От тук нататък напролет отново сме намислили сме отново да се организираме, да включим още наши приятели да помагат и така да ангажираме се повече хора в подобни инициативи и да става се по-хубав града. Казахте, че в другите райони така на парче се засаждат нещата, а тук всъщност ви дават голям терен. Да, тук наистина се радваме, че имаме голямо пространство, което е определено за озеленяване и тук наистина може да се направим една своеобразна гора, наша си гора, която да си идваме, да и се радваме и да остане за всички като едно хубаво място. А как карате хората да ви следват? Аби той има правило, че има един водач, но първият последовател е изключително важен, затова съм благодарен на Пламен.
Фейсбук много помага в това отношение, тъй като е социална мрежа, която позволява бърз достъп до много хора. И много хора всъщност подкрепят кампанията. Дори да не присъстват физически, те така морално подкрепят онлайн. И съответно някои даже даряват, нали, по 15 лева, примерно за дръвче и така нататък, и се включват сами да си го засадят. Това е нещо, което е, може би, традиция на българина, да засади дръвче, да се чувства отговорен, може би, в живота си, че е засадил поне едно дръвче. Благодаря. Нека да кажем, тъй като в момента нямаме участник от район Приморски, ако искате да се свържете с кметството за такава или подобна инициатива, можете да го направите в фронт офисите на кметството, чрез Фейсбук, в мейла или в някои от приемните дни в район Приморски. Това е от Варна, мъглата се спуска все повече, става мокро. Ако човек страда от суха коса, съвсем спокойно може така да овлажни в този климат във Варна. Това е, колеги. Благодаря ви много, Даниела. Разбрахте подробности за инициативата по засаждане на дръвчета в район Приморски. Всеки може да се включи, а ние винаги показваме такива хубави зелени инициативи.